Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Номси подкаст. Аз съм Ралица Кованджиева, това до мен е Алекс Георгиева. Представи се. Здравейте, аз съм Александра Георгиева, на 17 години и уча в музикалното училище с поп и джаз пеене. Защо влезе в това училище? Реших да вляза в това училище, тъй като бях проучила, че средата е много добра, много спокойна и наистина е така. Аз съм изключително доволна и исках да изляза с музикално образование, т.е. да бъда музикално ограмотена певица. И смятам, че това е най-доброто място, където можем да постигнем това нещо и да го получа. От колко време си в Номси? От 8 клас, което е 3 години и нещо. Тоест от 8 клас, Да. Година преди мен си влязла. Да. В коя специалност? С поп и джаз пеене съм. Кой те вдъхнови да се занимаваш с пеене? Реално историята е доста дългичка, но ще се опитам да съкратя. Никога като малка не съм знаела, че мога да пея. По-скоро майка ми е била тази, която е чула, че пея вярно и е решила да ме запише на уроци по пеене. Така че, може би, тя ме е вдъхновила по някакъв начин. Паралелно с пеенето, като много малка, за много кратко време практикувах и гимнастика, обаче не ми хареса и затова се насочих към пеенето и смятам, че това е моето нещо. Какво можеш да разкажеш за специалността си? Тя е доста интересна, защото освен поп-пеене, т.е. песни, които са свързани с поп, можеш да експериментираш и в други стилове, не е задължително да пееш само поп, можеш да пееш абсолютно и джаз, стандарти, разновидности на джаза, като R&B, нео-сол, фюжън, които за мен са едни от най-любимите жанрове, едни от най-любимите стилове, които да изпълнявам. Пяла съм с оркестър, което е изключителна привилегия, изключителна чест за мен и е вълшебно. Има ли си моменти, в които си мислила да се откажеш? Аз доста често си казвам, че искам да се откажа, но само на думи се отказвам. Не мога да си позволя да се откажа абсолютно от музиката, тъй като това е нещо, което ме крепи и което аз обичам най-много да правя, с което живея. Аз съм казала на много мои хора, че просто аз ставам с музиката, буквално събуждам се и първата работа, която трябва да свърша, не е да си измия зъбите, а да си пусна музика. Аз просто се събуждам, нали? И аз съм така. Аз се събуждам и лягам с музика и просто това е единствения кислород, който искам да дишам. Аз преди съм се занимавала с пеене, точно професионално. Ходила съм на уроци по пеене там за едно известно време. Между другото, наскоро пак ги върнах и пак се отказах. Не, че просто не мога да пея, просто самото ми време. Аз съм специално синишен костюм. Трудно ти е да ги съчетаваш, нали? Аз съм специално синишен костюм. И в момента имаме да правим курсети. В момента и заради патронния празник, който имах, беше малко хаос. Нищо, че се справи. Мисля, че патронния празник беше много добре. Беше супер. Организацията мисля, че беше горе-долу окей. И костюмите, даже всичките специалности бяха включени. Не бяха само, нали, хората, които излизат на сцена, но и хората зад сцената, т.е. художниците. Абсолютно. Защото много пъти сме били на лекции, бекстейдж, седим, чакаме, правим някакви костюми, обаче реално хората успяха да ни видят нас като личности. Лично аз бях в фоието, бях с една рокля там, прехитка на хората. Сладоран. Да. Пеенето си, аз много се кефа на пеене. Ако мога да пея по-добре, сигурно ще да вляза с пеене. Да, обаче да ти кажа, много е пипкава тази специалност, тъй като всеки си мисли, че изпееш ли бетона вярно, нали, ти можеш вече да пееш, не е вярно. Има хора, които просто това нещо го практикуват от много малки и трябва да влезеш много в материята навътре, а не просто като някой ти каже, че можеш да пееш вярно, вече си певец. Да, защото има страшно много хора, които изгряват по този начин, което не е добро виждане за нещата. Много е важно наистина да имаш образование и да разбираш от ноти, от солфеж, защото иначе рискуваш много неща. Да, така си е. Аз, примерно, ако не бях се отказала още трети клас, може би ще да знам много повече. Но пак бих си влязла специално, съм много яко. Влезте в Номси.
Доколкото знам, беше пуснала наскоро песен "Манипулация" и мисля, че още една има. Да, има Да. само сега пуснах. Можете да я чекнете в моя YouTube канал. Пише се Александра Георгиева. Ще ви излезе Долу там. в описанието. Thank you. Yes. Как ти даде идеята за "Манипулация"? Това са някакви мои мисли, които просто съм задържала в себе си и те излизат точно така, като пиша музика. Смятам, че песента е мега яка и просто казвам всичко, което трябва да кажа. Точно така. Това реално е. Аз също пиша малко. Mm-hmm. Не изглеждам човек, който пише, но аз също пиша. Аз много слагам символизъм, примерно, в текстовете. Mm-hmm. Примерно, някакво, особено таро карти символизъм, ми е супер на тебе. Някакси ти повече влагаш емоция в самите текстове. Ами да, и аз обичам да казвам нещата директно, т.е. без заобиколни метафори от сорта на неща, звезди, някакви луни. Да, с fucking bullshit. Искам да си кажа нещата на място, 1, 2, 3 и чао. Директно. Така си е. При мен символизма си идва от нещата, които не само човек усеща вътре в себе си, но нещата, които се случват около него. Mm-hmm. Което си е... Буквално човек може да влезе в картинката и да види реално какво се случва. В самата песен. Да влезе вътре. Да влезе в песента. Exactly. Имаш ли, нали, освен "Манипулация", каза и дай? Дай ми само я написах, като вложих най-искрените си чувства. И тя е много сладка, позитивна песен, афро, супер сладка и не знам, много винаги съм искала да направя малко по-любовна песен, която да е с по-положителен характер, тъй като ми омръзна всеки път да правя някакви драми, някакви супер... Хардбрейк вече. Хардбрейк или някакви супер нахакани песни, такива, дето направо им скачам. Просто исках нещо малко по-обрано, нещо малко по-искрено и по-положително. Аз си спомням, като каза афро, си спомням един от концертите в среда, дето беше направо цяло представление, там едно шоу, ти беше с едно... Да, бях с турбан, с турбан. С рокля, защото играхме Ерика Баду, в смисъл аз поне играх Ерика Баду и бенда. И съм много благодарна на всички, които успяха да се включат в този проект от моя клас, хора от по-горен клас. Страшни приятели, просто изключително много им се радвам, че освен като приятели сме и колеги, и си помагаме взаимно и трупаме опит, което е най-важното. Беше един много як тимбилдинг. Аз много обичам процес, защото аз много ги карам да репетираме и аз съм всеки път искам репетиция. Не, аз съм човек, който много обича да седи на, на сигурно, не обичам рисковете спрямо песни и конкурси и репетиции. Обичам да бъдем подготвени, за да не стават някакви други странични неща или някакви обърквации. Но да, изключително много благодаря на хората, които влязаха в действие за тази песен. Беше страшно преживяване. Наистина. И много се надявам пак да го направим. За мен е много важно да бъде изпипано всичко до най-малкия детайл и да мога да пренеса публиката в някаква друга атмосфера, някакъв друг вайб. Просто... Това си е много важно, особено концертите в среда. Те скоро време... Кога последно имахме концерт в среда? Другата седмица ще имаме. Последно. Знам, че другата седмица на 22-ри. Този подкаст сигурно ще излезе в петък. 24-ти. Да, надявам се. Hope for the best. Аз много се кефя, аз даже също мисля да го коментирахме малко вчера. За Кила перформанса, ти извън го в момента. Кила. Значи, перформанс е много важно нещо в пеенето. Аз съм забелязала, примерно отивам, нали, да снимам на поп и джаз пеене и те просто да те така. Много е важно да разказваш песен. Просто да влезеш в сюжета, в самата приказка, в самия текст. Аз лично това го обожавам и винаги си чета първо текста и гледам във всякакви сайтове. Ако не разбера мийнинга, винаги го гледам
И за мен това е много важно. Да знаеш за какво пееш, да успееш да го предадеш на публиката и да има емоция в тебе. Наистина. Аз, примерно за Killer Performance от много тизър, буквално показвам истинския мининг на изкуството. Аз съм много... Моето изкуство е, нали, expression art. Аз показвам изцяло изкуството по възможно най-твърдия начин и по най-истинския начин. И затова, нали, там също ще пея, което ще бъде това малко най-трудната част в цялото това нещо. Ето винаги има нещо трудно в цялата Но част. сме го преодоляли и смятам, че ще се получи много яко. В смисъл, особено от това в сряда. Концерт в сряда беше за народната музика или за Не, беше таланти? по-скоро за различните стилове, беше последния концерт. Ноември месец, който беше. Да. Пък сега следващия ще бъде на 22-ри. Отивайте. Ако пуснем подкаста по-рано. Yes. На 22-ри ще бъде за... Мисля, че за талантите ще Талантите, е. да. Общо взето, доста мешана програма ще бъде, но както винаги, важното е да се даде изява на всички ученици в това училище, защото ако няма изяви, рискуваме да има повече страх в нас самите. Някои хора казват, аз искам по-рядко да излизам на сцена, обаче пък ако излизаш по-рядко, ти се губи рутината. Аз лично много обичам да излизам на участие, защото така преодолявам своето вълнение, своето притеснение, тъй като в последствие става и рутина. Примерно, ако имаш 2 участия в месеца и ти е малко едно такова страхливо ти е, нали? Обаче пък ако имаш 15 участия в един месец, това е страхотно, защото ти си създаваш една рутина и вече си по-смел с всяко изминало участие, така че рискувайте, ходете на участия, на конкурси, това ви изгражда вас самите, вашето присъствие, изгражда ви психически, технически и се сравнявате кой докъде е стигнал, което за мен е много важно. За мен много е важно да няма... Примерно за предния подкаст, който е Нърлист, говорихме за тормоза. И аз много се дразня, като видя някой да покаже своето изкуство, независимо какъв вид изкуство човек показва. Смисъл, имаш предвид? Примерно, примерно някой свира някакъв по-различен инструмент, който е каквато му е специалността и примерно почват. Еди си, кой си свири на това, пък е с някаква друга специалност или почва да му се подиграва по начина, по който си показва изкуството, или по начина на говор, или, нали, това е начин, тези концерти в среда са начин, по който можеш да покажеш какво реално можеш да правиш, освен твоята специалност. Примерно за талантите. Талантите си е точно това е начинът, по който аз го виждам. That's my point of view. Нали, особено като смисъл за килър перформанса, който ще правя, там е пълен хаос. И той е структуриран хаос, колкото различно ти думи означават различни неща. Обаче дори в най-хаотик ситуациите има структура, по която човек се води. И затова аз, нали, смятам, че не трябва хората да се подиграва за начина, по който хората си показват своето изкуство. Да. Може да е много шанто, може да е като Лейди Гага, може да е, не знам, Кейти Пери. То е изкуство. То е изкуство, нали? Това е поп-арт, има такъв специален жанр поп-арт. Нали? Арт-поп. Трябваше да го покажа. Беше казала преди малко конкурси. Да. Ходила ли си по конкурси? Ти си ходила на конкурси, свързани с пеене, но имаш ли някакви истории, свързани с такива конкурси? Ами най-прясната ми история, която може би никога няма да забравя, това беше на един от последните конкурси, на които отидох, на които ходих. Един от последните беше в София и бях изключително притеснена да изляза, тъй като бях направила нова песен, която беше изключително трудна технически и беше с изключително много височини, низини, нямаш къде да си починеш, то е нон-стоп едно ходене напред-назад, по тонове. И аз просто ставах
и заспивах с тази песен и нямаше просто ден, в който да не отделям 2-3 часа репетиция, само и само да постигна това, което искам. И повярвай ми, до последната седмица преди конкурса аз не бях удовлетворена от това, което правех вкъщи. В смисъл, аз ако не го направя по моя начин, ако не е перфектно в моята глава, няма как да стане, няма как да го изкарам. И при мен е така. И точно 5-6 дена, седмица преди конкурса, аз почнах да харесвам това, което правя и иначе буквално си лягах разревана, виках, крещях. Аз изпадам в супер нервни кризи, когато дойде време за конкурс, просто защото искам всичко да е перфектно, както е в моята глава. И един като ми каже, ама ти се справя страхотно, и аз ще му кажа, не, това не е окей, което правя. И просто изпадам в едни репетиции, едно вглъбяване, малко тип Black Swan филма отива. Да. Защото просто на мен това ми е един от любимите филми и може би на момент се чувствам така, като черния лебед. Така че това цялото обсебване и влизане в образа, да мога да го пресъздам, да мога да го изкарам. И бях много притеснена и тогава бях помолила една приятелка да се помолим просто е така. И в момента, в който излязах, цялото ми притеснение просто изчезна. Успях да си предам песента като хората. И това имаше положителен резултат спрямо награди и така нататък. Но наистина това ми беше един от последните спомени, който никога няма да забравя. Една от последните случки на такива конкурси. Аз не съм имала точно нещо като сценична трезва. Би били такова притесняване. Аз имах притеснение на втория ден на патронния празник. Това е втория път, не, това е третия път, нали, където трябва да съм пред хора, където дори да е фуе. Фуето си е втора сцена. Mm-hmm. Аз не беше заради начина, по който трябваше да се държа, беше заради косата ми. Защото аз много държах, нали, аз бях в романтизъм, аз бях в ерата на романтизма. Много държах да бъда с кадрава коса. Никой няма... Ще ти я да. Да, направо, чакай да го залепа. Да. Много държах да бъда с кадрава коса и никой нямаше нито преса за коса, нито нищо за коса, което може да ми накадри косата. Аз почвам, по всичките са блика. Някой да има преса за косата, си накадра косата. Най-накрая на момиче от 12-ти клас актьорите идват такова. Аз имам, ако искаш, моля те, човек накадри, аз не мога сам. Това беше втори или трети път, къде съм си кадрила косата. Ти поне си с малко коса. Да. Не си с най-дългата коса и най-гъстата. Ако бях с дълга коса, сигурно ще да поводея. Но, голямо но, момичето успя да ми помогне да си оправя косата, точно на време преди да изляза на фоието. И малко по-късно трябваше да дам билета на една моя приятелка, аз забравих билета в гримьорното, но това не е от толкова голямо значение. Ти каза, че ходиш в София, доколкото знам, нали, в София записваш песните. Да. В София записвам всички песни с Disaster. Това е най-якият човек ever. И между другото е бургазлия. Така ли? Да, и той се е занимавал с пеене и такива неща. Това е най-якият човек. Ако искате да ходите някъде да записвате, Disaster, Георги Киров е човека. Това е моето второ братче, защото аз имам по-голям брат. Между другото, те са на една и съща възраст. Това е най-якото човече ever. Изпълнява всичко, което му кажа, как да звучи, какво да направим. Даже скоро направихме нова песен заедно, в смисъл не като фичеринг, а той ми беше мюзик продусерът, тъй като аз си купувам битове от YouTube. Да. И той беше на последната ми песен, която все още не е издадена. Unreleased. Unreleased, да. И той беше мюзик продусера и направихме брутална песен. Направо няма търпение да издам, няма време за нея, така че... Има ли дата, нещо? Не. Само как ти изваш направо? В смисъл, много е яка тази песен, много е такава терористична, но до тук, в смисъл, повече няма да казвам. С Disaster се запознахме чрез брат ми. Той ни запозна
Супер готино момче, просто върши си страхотно работата и ми е страшно близък. И много си го обичкам и нямам търпение да правим още много песни с него. В смисъл, тепърва започва всичко. За манипулация ми е интересно. Има ли някакви истории? В смисъл, с това ходене от Бургас до София 100% ще има някакви истории. Ами, тогава трябваше да бъда на 2 сесии. Аз просто звъннах на Дизастър и бях като човек, защото то беше някъде края на декември, началото на януари. Так му я бях направила песента и бях като човек. Искам първите ти 2 свободни дати за сесии и той беше като добре, 19 и 20 януари и аз отидох с една моя приятелка, с Иветка, която също прави моите клипчета, така че shout out to Ивет. Отидохме в София и записахме песента. Буквално я записахме за 40 минути. Това ми е най-краткият запис ever, защото по принцип се е случвало да съм моткам по 3, по 4 часа. При него съм моткам 2 за песен, т.е. да го запиша, да направя вокали и така, евентуално някакви други последни щрихи да сложа. И просто му казах, човек, ние записахме хубаво тая песен, обаче нямаме никакви вокали, нищо не ми идва. И той беше като, добре, пускам те на фристайл, пускам ти една писта, каквото искаш прави. И аз отзад така се размазах, така се раздадах и правих някакви супер готини отпевчета, беше много забавно. Защото по едно време никой не го знае това, обаче вече ще го знаете. Понеже е малко по-намалено, буквално докато пея нещо там, нали, и изведнъж казвам Соса отзад, защото аз съм голям фен на Вирго и Соса омаже, всички знаем тази песен, изобщо на Вирго Соса. Така че да, то е меншън, в смисъл вътре е споменате в самата песен, но е много тихо, така че това е малък истерек в манипулация. Yes. Така че, може би това е цялата история зад манипулация, че просто аз нямах какво да направя и той беше като пускам те на фристайл, пускам ти една писта, прави каквото искаш и аз се размазах и стана мега якото парче. С други песни имаш ли някакви такива подобни истории? Ами... Не, другите ми останалите бяха доста интересни, доста добре направени, тъй като аз отделям много време вкъщи да направя вокали, записвам с най-простата програма, която мисля, че всички знаем, която е на Apple, е GarageBand. Си записвам там демата. Много забавна програма, между другото. Намерих си аутотюна там, намерих си всичко, което ми е нужно. Просто си записвам, правя си дема, слушам как звучи и после отивам и правя нещата на професионален запис, което е много по-изи за мен, спестявам време, пред това да мисля на момента някакви вокали. По-скоро с последната песен, която направих, която говорих, нали, с Жорката, с Дизаста, казва се... Не, няма да кажам как се казва, но... Как ти изва? Но е доста терористична. Споменавам гъншот, в смисъл, споменавам пистолети, някакви такива неща. Аз просто убих някой в тази песен, без да искам. Без да искам. И така, беше много забавно самото правене на тази песен, защото аз бях хремава. И бях с щипка на носа, което беше много забавно. Като бих мастин малко. Да. Много оправихме. Ходих да записвам пак, така че всичко е наред. Всичко се чува. Имаш ли последни думи нещо за подкаста, което можеш да кажеш? Ще малко да поприключваме. Бих искала да ти благодаря за това, че ме покани, за това, че съм един от първите гости. Много се надявам да ви я харесам и на вас подкаста. Надявам се да кътнете тези най-личните неща, които казах. Добре. Пак към едитора. Yes. Искам да кажа, че музикалното е много готино училище, с много готина среда, много готини ученици, учители, обстановка, така че... Да, обстановката тук си е доста свободна, нали? И първо, we look like, в смисъл, изглеждаме супер естетик, всеки си има своята естетика, всеки е автентичен сам за себе си, което е... И не джуджва чак толкова много за стил. Никой не джъджва, всеки идва и се облича както си иска, което е... Идвала съм като Леди Гага на Даскал и никой нищо не ми е казал about it. В смисъл, бях някакво, ти по като гаси руса. Да.
И училището, в смисъл, не казвам, че е супер свободно, напротив, страхотно е, даже откакто сме с нов директор, нещата вървят супер, аз съм изключително доволна, смятам, че и останалите. Има един тласък на една амбициозност, което за мен е много важно, да не седим на едно място, да градим със всеки изминал ден и супер яко е тук. Просто заслужава си наистина. Аз съм изключително доволна. И така. Имаме и безплатни билети за театри. Да. Което е много добра възможност. Имаме безплатни билети за театри, за операта. Ходим на различни представления в галерии. Ходим също, което е изключително готино и смятам, че това нещо развива много културата на един човек. Надявам се, че и в другите училища ще се случат същите неща, но това е наистина голяма привилегия да ходиш на такива събития, тъй като обогатяваш своята култура, начина си на мислене, своята реч, държание. Много по-различно. Аз, между другото, преди да вляза, бях много такава шашната малко. Много си падах по чалга, по всякакви такива супер локални неща, както ги наричаме днес тинейджерите от другите гимназии, защото аз не мога да нарека музикалното локално и не мога да кажа, че тук има локални. Напротив, тук сме доста... Или ги има много малко? Почти няма. Да, буквално сме страшно избрани деца, което е супер готино, много е спокойно. И в момента, в който влязах в музикалното, аз прослушах джаз. Преди това не слушах джаз, не обичах да слушам джаз. Сега много обичам джаз. Страшно много ми се промени мисленето, вкуса за музика, мюзик тейста. Тест, нали? Мюзик тейста. Да. Мюзик тейста ми се промени, начина ми на обличане се промени. Изобщо много съм доволна, че влязах тук, че успях да се опазя и да се съхраня и смятам, че това училище дава много възможности, много тласък и така. Аз в предишното ми училище съм била винаги да different one. В смисъл особено. Аз мисля, че повечето сме били, които се занимаваме така доста с изкуство. Аз също съм била аутсайдер, между другото. Да, аз също съм била аутсайдер. Просто не можах да се вържа с класа. Не мога да кажа, че в момента... В момента не съм аутсайдер. В момента съм в доста добри отношения с класа си, просто, нали знаеш, че класовете се делят на лагерчета. Да, винаги. Понякога е странно, но всеки си намира нишата, всеки си намира хората, така че това няма значение. Важното е, че се разбираме, но просто в миналото училище аз бях аутсайдер. И аз също бях и доста хора са ме запомнили с емото. Да. Обаче на мен ми казаха, че крещя човек, че пищя, че не мога да пея някакви такива неща. Bullshit. Да, не можеш да пее в момента какво се случва. Не, още е рано. Добре. Като стана на 22 и 3, тогава ще говорим друго. Да, в предишното ми училище бях много да отлана. Обаче хората си ме запомняха с това нещо. В смисъл, запомняха ме с човека, който съм и с нещата, които правя. И в момента мисля, че ще стане същото. Което пак само да не го урочасвам. Да. Mm-hmm. Благодаря ви, че днес решихте да слушате нашия уникален подкаст. И до скоро! Чао!